Протестите на земеделските производители от всички сектори, които започнаха в понеделник, продължават и днес, 19 септември, и рано сутринта фермерите започнаха своя мирен протест в Долни Богров, край София, като докараха земеделска техника от цялата страна. Около 13 часа земеделският министър Кирил Вътев отиде при фермерите с екипа си. За съжаление, нито едно от решенията не предполагат моментално и веднага резултат. Смисъла на този колеги, не мога да разбера, на футболен мач ли сме или на разговор, нормален, диалогичен, както каза Илия Проданов в началото, или ще свирим. Ако искате да чуете, дайте да водим нормален диалог. Аз съм готов да отговарям на абсолютно всички въпроси, които ще ми зададете, само че тук има 5 искания, които са отправени от всички вас, на които решенията, които е възможно да бъдат решени веднага, са решени. Първото решение, което е решено веднага, и всички много добре знаете, че пропаднали площи се плащат единствено и винаги до сега в следващата календарна година. Ще стигнем до Украйна. За тази година парите са освободени и се очакват заявленията. Парите за пропаднали площи. Да гледам подред. По първа точка, продължаване на забраната за внос на изредените продукти. Знаете, че има един месец. Един месец време. Вече губим 4 дни от този месец, в който трябва заедно да определиме нашите искания за количествата, които можем да допуснем, и за тези, които не искаме да допускаме. По четвърта точка, великия de minimis. Знаеме колко е важен. Искам да ви кажа, че има остатък, който в момента се разработва, за да може да бъде пуснато от ваша страна да се приемат заявления и да бъдат платени парите до по de minimis. Не забравяйте обаче, че не само присъстващите тук сме производители, аз слагам в това число и основателно, и не само ние имаме нужда от тази подкрепа. Има една огромна армия, която вие много добре познавате, от съвсем малки земеделски производители, за които също полагаме огромни усилия за пръв път от 20 години да получат някаква подкрепа. Започва едно натиграване медийно, кои са виновни, кои не са виновни, кой е крив и кой е прав. Не знам кои са виновни, кои не са виновни, кой е крив и кой е прав, но тия хора, които са тук, не са виновни за нищо. А те са страдалците. Между другото, не съм кандидат за кмет, не съм кандидат за общински съветник, не кандидатствам за нищо. И нашия протест няма никакви политически искания. Ние просто защитаваме поминъка си. А защо е толкова масов? И защо всички като един тръгнахме от едно нещо, което можеш би да не, можеше да се намери решението, което най-добре щеше ни удовлетвори, но ако беше комуникирано правилно, сигурно нямаше да стигнем до тук. Множеството земеделски производители се премести пред Министерски съвет в очакване на среща с премиера Николай Денков, финансовия министър Асен Василев и председателя на Земеделската комисия в Народното събрание Десислава Танева. Всички ние продължение на толкова години градим, искаме правила, а в крайна сметка никой не се съобразява с това. Нямаше власт, която да дойде и ние да не сме за правила, за яснота и за това отново днес сме тук за едно противопоставяне на решения, които се взимат на тъмно. Решения, които целият бранш. Затова, колеги, покажете им кои сме. Кои сме ние? Земеделските производители на България! Сряда 20 септември земеделците ще протестират с техника в София. Разрешението, което е дадено от Столична община относно машините, е, че в сряда сутринта между 5 и 7 часа, докато няма засилен автомобилен трафик, 80 машини ще бъдат позиционирани на булевард Тодор Александров. Фермерите ще се съберат от 10 до 11 часа около Александър Невски, след което ще се придвижат до сградата на Министерски съвет, където ще останат целия ден, съобщи председателят на Националната асоциация на зърнопроизводителите Илия Проданов.